Важното е, че може да намерите отзвук от вашите мисли в ефира на Дарик, че и да си ги кажете, както и преди малко нашите слушатели. Това абсолютно важи с пълна сила и за Румен Иванов. Добре дошъл, Румен Иванов. Добре заварили, честит Антонов ден на всички, които се казват Антон или се чувстват като човек или жена, която има именен днес. Добре, това те прави един толерантен човек, защото знам, че Попово и Антоново не се обичат много. Не се обичат. Но пък харесваме Сан Антоново, ако имаше такъв. Като малък наистина, когато разбрах, че има град Сан Антонио, си мислих защо Антоново е само такова. Доста интересен. Един от най-високите бордюри в България са в Антоново. Много странно. Явно да не се качват коли на тротуарите. Което има някакъв смисъл, имайки преди инцидента от снощи. Така е, да. Абсолютно. Абсолютно. И в София, дай Боже, да всичко да е наред, но се случва, не е да не се случва. Абсолютно, да, абсолютно е. Така, че това с високите бордюри може и да е за добро.